Здравейте и добре дошли в поредицата от моите безплатни видеоуроци на тема как да попълним данъчната си декларация за 2012 година, ако сме получавали доходи от мрежов маркетинг. В настоящото видео ще демонстрираме един пример, при който едновременно с доходите от мрежов маркетинг сме получавали и доходи от трудови правоотношения и мрежовата компания е регистрирана по българското законодателство или пък има представителство в България. Както всички видеоуроци, така и този важат за физически лица, които през 2012 година са били местни физически лица по смисъла на Закона за данъка върху доходите на физическите лица, което ще рече, че през повече от 183 дни в годината са пребивавали на територията на нашата страна. Започваме. Първото нещо, което ще трябва да направим, е да определим през какви етапи ще мине нашия процес на попълване на годишната декларация. Естествено, първо да направим определена подготовка преди започване на същинското попълване. След като попълним вече декларацията, ще преминем към подписване и подаването ѝ в Национална агенция по приходите. Първият етап, предварителната подготовка, тя включва набавянето на бланки и на счетоводни документи, в които се съдържа онази информация, която ние трябва да попълним в годишната декларация и да декларираме. Това са документи на първо място, които ние трябва да вземем от нашия работодател и по-конкретно служебна бележка по член 45 от Закона за данъците върху доходите на физическите лица. След това трябва да имаме и служебни бележки от мрежовата компания за доходите, които тя ни е изплатила и съответно да си набавим бланки на данъчната декларация по член 50 от Закона за данъците върху доходите на физическите лица, образец 2001. Подчертавам номера на образеца, защото той именно важи за местни физически лица, които са придобили доход в страната, а не в чужбина. Какво представляват документите, бланките, които трябва да вземем? Това е едно основно тяло на данъчната декларация и две приложения, приложение номер 1 и приложение номер 3, в което ще попълним нашите конкретни цифри. Бланките могат да се набавят от местния офис на Национална агенция по приходите или пък може да изтеглите от сайта на НАП, който е www.nap.bg. След като вече сме набавили всички документи, имаме необходимата за това информация, пристъпваме към същинското попълване на данъчната декларация. Първото, с което ще трябва да се занимаем, това е онази служебна бележка, която нашият работодател ни е издал. В общи линии тя изглежда по този начин, който се вижда на слайда, и в нея има информация за това какъв е бил нашия облагаем доход при този работодател, какви суми той ни е удържал за осигурителни вноски и за данък общ доход през изтеклата година. Първо ще започнем работа с приложение номер 1 от нашата данъчна декларация, което касае доходите, които ние сме получавали по трудови правоотношения. В това приложение номер 1 ние всъщност трябва да прехвърлим информацията, която е от служебната бележка, дадена ни от работодателя, в подходящи клетки и колонки на приложението от данъчната декларация. На този слайд виждате, от лявата страна се намира първа страница на приложение номер 1, а отдясно е
нашата служебна бележка от работодателя. За удобство аз ще увелича екрана. Тук с стрелкички съм показала коя сума от служебната бележка в коя клетка от приложението трябва да се пренесе. Първо започваме с облагаемия доход. В случая аз съм приела, че това са 10 000 лева, кръгли цифри, за да е по-прегледно и по-лесно за смятане, естествено. 10 000 лева записваме в най-горната клетка в дясно на ред 1 от приложение номер 1. Разбира се, предварително, там където в момента посочвам с зелената стрелка, вие ще трябва да запишете данните на фирмата на вашия работодател, съответно БУЛСТАТа, наименованието и след това да попълните съответния доход. Ако през годината не сте имали доходи от други работодатели по трудови правоотношения, то тази цифра, която е записана на първи ред, ще трябва да прехвърлите на ред номер 4 и тя ще бъде същата, колкото и на ред номер 3. На ред номер 1, прощавайте. Ако съответно пък сте получавали доходи от двама или трима или повече работодатели, по същия начин ще запишете доходите от тях, след което ще запишете общата сумичка от всички работодатели в ред номер 4. След като вече сме записали нашия доход, следва от служебната бележка да прехвърлим в приложение номер 1 сумите, които нашия работодател ни е удържал за осигурителни вноски. Това прехвърляне става в част номер 2. Това е по-малката табличка, която се вижда отляво. Първо, трябва да запишем нашите вноски за държавно обществено осигуряване, които ни е удържал нашия работодател. В случая това са 750 лева. След това вноски за задължително допълнително пенсионно осигуряване, ако разбира се сте имали такива, възможно е и да не сте имали. В случая при нас това е 220 лева, записваме на ред номер 112, след което прехвърляме вноските за здравно осигуряване, в нашия случай те са 320 лева, записваме ги на ред 113. След това трябва сбора от тези три осигурителни вноски да запишем на ред 1.1. В случая това е 1290 лева. Разбира се, тази сума има посочена и в служебната бележка. Попълнихме осигурителните вноски, които работодателят ни е удържал, при което следва вече от нашият доход облагаем, в случая 10 000 лева, да извадим удържаните осигурителни вноски 1290 и на ред 1.3 да попълним разликата между тези две суми, което всъщност представлява нашата годишна данъчна основа от трудови правоотношения. Това беше страница 1 от приложение номер 1. Преминаваме на страница 2. На страница 2, както виждате на слайда, не ни остава нищо, освен да запишем отново нашата годишна данъчна основа 8710 в табличка вече 4, а в таблица 3 трябва да посочим авансово удържаният данък от работодателя. Тази сума фигурира в служебната бележка и както е посочено с зелената стрелка, тя се намира на ред 16 от служебната бележка. Тук искам да отворя една скоба, за да обясня една подробност. Както се вижда от служебната бележка в дясно, сумата на ред 16
е една и съща с сумите, посочени на ред 11 и на ред 12, в случая 871 лева. Възможна е обаче ситуация, при която тези цифри да са различни. Затова сумата, която трябва да посочите в лявата таблица, част 3, авансово държан данък, трябва да вземете точно от ред 16 на служебната бележка, така както съм посочила с зелената стрелка, тъй като това е окончателната сума, която вашия работодател ви е удържал през изминалата година. Сумата от ред 16. С това завършихме попълването на нашето приложение номер 1 и приключихме с доходите, които сме получили по трудови правоотношения. Следва да се занимаем с доходите, които сме получили от мрежовия маркетинг. По този повод ни предстои да работим с служебните бележки, които мрежовата компания ни е издала през годината. Те в най-общ вид представляват по този начин и в тях се съдържа информация за това какъв е бил дохода, посочен в точка 1, какви осигурителни вноски компанията ни е удържала, съответно за държавно обществено осигуряване, за допълнително задължително пенсионно, за здравно осигуряване, какъв е бил данъка, който ни е бил удържан и осигурителният доход, върху който са били изчислени тези осигурителни вноски. Тъй като служебните бележки ще бъдат по всяка вероятност повече от една, ако ние сме получавали регулярно доходи през цялата година от мрежовата компания, то тогава служебните бележки би трябвало да бъдат 12 на брой за всеки месец, тъй като всеки път, когато мрежовата компания ни изплаща някакви доходи, тя е длъжна да ни издаде такава служебна бележка. Но информацията от всички служебни бележки трябва да се посочи в обобщен вид в годишната данъчна декларация, поради което, за да не се допускат грешки за по-голяма прецизност и точност, аз предлагам да си направите една помощна табличка, която да има следния вид, който виждате в момента на този слайд. Най-вляво са месеците от годината. В колона първа предлагам да се посочи дохода, който е заработен в мрежовата компания за съответния месец. В колонка 2 данъкът, който компанията е удържала, след това осигурителният доход и още 3 колонки, в които да се посочат осигурителните вноски по видове, разбира се, които мрежовата компания ни е удържала през годината. Как точно да се попълним тази помощна табличка? Ами виждаме на този слайд. Съответно с стрелки в различни цветове съм отбелязала коя сума от къде трябва да се вземе от служебната бележка и в коя колонка от помощната табличка трябва да се нанесе. Сумата, която е по точка 1, т.е. заработения доход в колонката с дохода по точка 1. След това данъка, осигурителните вноски, осигурителния доход и така това нещо трябва да се направи за всеки един месец по-отделно, през който вие сте получавали доходи от мрежов маркетинг. Ако има месеци, в които са липсвали такива доходи, то тогава просто няма да попълвате нищо. В края на таблицата трябва да намерим общия сбор на съответните колони по съответните критерии. Доход, данък, осигурителен доход и съответно осигурителни вноски за цялата година. Тъй като именно тези цифри вече ние трябва да пренесем в следващото приложение,
Това е приложение номер 3 от данъчната декларация и то именно се отнася за деклариране на доходи от друга стопанска дейност. На първа страница на приложение номер 3, което виждате на този слайд, нямаме да попълваме нищо друго, освен в най-горния край нашите лични данни. Това са трите имена, ЕГН, след което вече преминаваме на страница 3. На страница 2 също нямаме какво да попълваме. Затова отиваме на страница 3 и тук вече предстои да пренесем обобщените данни от служебните бележки, които попълнихме в нашата помощна табличка в това приложение. Отново с цветни стрелки съм показала коя сума къде трябва да се посочи. Естествено, най-отгоре отново ще посочим данните на нашата мрежова компания, БУЛСТАТ, име и съответно дохода, който сме заработили през цялата година. В нашия случай това са 5100 лева. След като вече сме попълнили дохода, трябва да пренесем тази цифра на ред 7-8 и от нея да приспаднем така наречените необходимо присъщи разходи. Искам тук да отворя една скоба, за да поясня, че в всяко приложение и почти във всеки ред на данъчната декларация има достатъчно подробно описание за това откъде трябва да се вземе настоящата сума или как да се изчисли, така че смятам за съвсем лесно и разбираемо за всеки, дори да не успее да запомни това, което в момента е предмет на обяснение. След това при самото попълване няма проблем всеки човек да се справи въз основа на обясненията, които са дадени в самата бланка. Така, преминаваме към изчисляване на необходимо присъщите разходи, които не е необходимо да бъдат доказвани с абсолютно никакви документи. В нашия случай, както е посочено и тук на съответния ред 7-9, те са в размер на 25% от дохода. В случая 25% от 5100 лева, това са 1275 лева. Изваждаме тази сума от 5100 и разликата, която е 3825, записваме на ред 7-10, което всъщност представлява нашият облагаем доход. Този облагаем доход прехвърляме вече в част 2, в по-долната табличка, на ред 1 и от него вече предстои ние да се спаднем осигурителните вноски, които е удържала мрежовата компания. Вземаме ги съответно от нашата помощна табличка. Вноските за ДОО 21807, посочваме ги на ред 2.1, на ред 2.3 вноските за допълнително задължително пенсионно осигуряване и на ред 2.5 вноските за здравно осигуряване. След което събираме тези три суми, в случая техния сбор е 424,62, попълваме на ред 2, изваждаме от общия облагаем доход 3825, за да получим вече нашата годишна данъчна основа, остатъка 3400 лева и 38 стотинки в нашия случай, което всъщност е сумата, която трябва да ни бъде обложена с данък. В по-долната табличка на част 3, която е посветена на авансово държания данък, в колонка 3 трябва да посочим дохода, който сме имали, в случая 5100, а в колонка 5 данъка, който мрежовата компания ни е удържала. В случая това са 340 лева и 5 стотинки. И да прехвърлим тази сумичка в по-долната клетка на ред номер 3, както съм посочила с кафявата стрелка. С това приключихме и попълването на нашето приложение номер 3. Което касаеше доходите ни от мрежовия маркетинг.
След като вече сме попълнили двете приложения, пристъпваме към попълване на основното тяло от декларацията. На слайда виждате първа страница от декларацията. В нейното попълване няма нищо особено. Тя касае попълване на вашите лични данни. Само искам да отбележа, че тук в точка 7, в ето това квадратче, трябва да поставите едно кръстче, с което всъщност вие декларирате, удостоверявате, че сте местно физическо лице за 2012 година и нямате доходи от чужбина. По-долната табличка, която е с заглавие част номер 2, данни за упълномощеното лице, ще попълните в случай, ако желаете вашата данъчна декларация да я подаде упълномощено от вас лице, било то близък, познат, роднина, приятел. За целта не се изисква нотариално заверено пълномощно, попълва се просто тази таблица с данните на лицето, което ще подаде вашата декларация. Попълнихме страница номер 1 от основното тяло на декларацията. Преминаваме към страница номер 2. В тази част номер 3 трябва да попълним просто какви образци, какви приложения прилагаме към нашата данъчна декларация и какви служебни бележки. Тя е с информативен характер. На първия ред, естествено, който е отреден за посочване на това дали сме приложили приложение номер 1 или не, ще сложим едно кръстче, защото ние казахме, че имаме доходи от трудови правоотношения и прилагаме такова приложение номер 1. По същия начин ще отбележим на ред 3, че прилагаме и приложение номер 3, което вече попълнихме. А на ред 11 ще посочим броя, в случай един брой, на служебните бележки, които предоставяме от нашия работодател. През 2012 ние приехме, че сме имали един работодател по трудови правоотношения, затова представяме една служебна бележка. На по-долния ред, вече 12, посочваме броя на служебните бележки, които сме получили от мрежовата компания. В нашия случай ние приехме, че сме получавали доходи регулярно всеки месец, за което компанията ни издавала всеки месец бележки. Нашите служебни бележки са 12 на брой, които ние ще приложим към данъчната декларация. Тук ще отворя една скоба и ще кажа, че всяка компания би трябвало да издава от всяка служебна бележка по 2 екземпляра. Един от които трябва да приложите към данъчната декларация, а другата да оставите със себе си за справки и за информация. След като попълнихме и тази страница, преминаваме на следващата страница от основното тяло. Това е част 4. Изчисляване на данъка върху общата годишна данъчна основа. Тази страница има за цел вече да обобщи всички доходи, които сме получили през годината и сумата на данъка, която ние дължим, която сме внесли авансово и която предстои да внесем към настоящия момент. На първия ред трябва да посочим годишната ни данъчна основа от трудовите правоотношения. Както вече видяхме в нашата ситуация, това бяха 8710 лева. Т.е. дохода 10 000 лева, от който приспаднахме всички осигурителни вноски, които работодателят ни беше удържал. На следващия ред, както е посочено, трябва да запишем данъчната основа за доходите от друга стопанска дейност. И не случайно тук е записано, че това са данни от приложение номер 3, което ние вече попълнихме. В нашата ситуация това бяха 3400 лева и 38 стотинки или онази сумичка, която получихме след като от дохода приспаднахме необходимо присъщите ни разходи 25% и осигурителните вноски, които мрежовата компания е удържала за наша сметка. На ред номер 6, ако не сме имали, разбира се, други доходи, които да попълваме на предходните редове, на ред номер 6 трябва да запишем сумарния доход от ред номер 1 и ред номер 2,
В нашия случай това са 12 110 лева и 38 стотинки. И ако нямаме данъчни облекчения, на ред 8 трябва да пренесем отново тази сума. Това вече е нашата обща годишна данъчна основа, от която трябва да изчислим данъка, който ние дължим върху този доход и който е 10%, или това са 1211 лева и 4 стотинки, които да запишем на ред номер 9. Това е данъка, който ние дължим за тези доходи, но както ние вече видяхме, през годината нашият работодател и нашата мрежова компания регулярно са ни удържали такъв данък. На ред 10 е мястото, на което да запишем колко данък са ни удържали работодателя и мрежовата компания, да съберем просто тези две цифри. В нашия случай това са 1211 лева и 5 стотинки и в крайна сметка ние нямаме данък, който трябва да довнасяме към момента на подаване на данъчната декларация. Това, което е било дължимо, то е било предварително авансово удържано от работодателя и от мрежовата ни компания. Попълнихме нашите приложения, попълнихме и основното тяло на нашата годишна данъчна декларация. Следва да подпишем и да подадем декларацията. Подписването става на определените за това места, на всяка страничка от приложението, от декларацията, на която сте попълнили. Трябва да проверите дали има такова указано място и там, където съществува такова, да положите вашия подпис. Мястото на подаване е териториалната дирекция на НАП по вашия постоянен адрес. А декларацията може да подадете по 3 начина. Единия да отидете на място лично или пък чрез упълномощено лице, за което вече стана дума, че трябва да попълните една табличка от първата страница на декларацията с данните на упълномощеното от вас лице. Декларацията може да подадете и по пощата, задължително с препоръчено писмо с обратна разписка. Особено важно за тази ситуация е наистина да сте прегледали и подписали на всички указани за това места декларацията, тъй като ако има пропуск при подаване на място, данъчният служител, който ще я приеме предварително, ще провери дали сте положили подписите си на всички места и ако има някакъв пропуск, ще ви помоли да се подпишете. Но изпращайки декларацията по пощата, тази проверка няма как да се случи предварително. Затова проверете, преди да поставите декларацията в плика, дали навсякъде сте се подписали, където има за тази цел определено място. Декларацията може да подадете и по електронен път с електронен подпис. Това може да бъде ваш електронен подпис или пък електронен подпис на упълномощено лице. Пак близък, познат, приятел. Тук само искам да добавя, че ако изберете този вариант на подаване с електронен подпис на упълномощено лице, се изисква необходима административна дейност предварително, при което всъщност се изисква определено време. По този повод, ако решите да изберете този начин на подаване, електронен подпис на упълномощено лице, трябва да направите избора си малко по-рано преди крайния срок, за да имате време да извършите необходимите административни за това дейности. Попълнихме нашата годишна данъчна декларация, подадохме. Аз ви благодаря за вниманието. За допълнителна информация може да използвате моите координати, които виждате на този слайд. Желая ви здраве, успех и по-големи доходи за 2013 година. Довиждане и до нови срещи!